Така, днес ще си чатим с кучето. Чакайте малко. Ето, така, тук ми иска нашето име, което е доста добре, че не иска имейл. Иво. Не съм. В проклята програма. Да. Луд съм. В кавички. Това не е. Сигурно ми се е чул. Много си готин, бе. Готин е. От едното бесен представител бой. Добре, благодаря ти. Много ти благодаря. Така. Знаеш ли за YouTube? Знам, представлява щом толкова знаеш. Доста неща интересувалите, нещо по-конкурентно. Кажи. Едно кажи. Какво да ти кажеш? Какво ти каза? Казва се да ти кажа. Но учител ли? Да. Ако не е тайна. Да. Така си е. Добре, бе. Много добре. Ли че носиш очила? Истина ли, че носиш очила? Кой ти каза тази глупост? Ти
Ай! И та. Ти имаш очила? Имаш очила. За какво? Аз по принцип знам. Защо така, че сега не те разбира. Ега ти логиката. Тука си купи речник. Кучето спира да обръща внимание и чуете има да се кефи на живота. Пък бил той. Мазна усмивка. Искаш ли? Не. Що? Да. Ми кажеш? Не знам. Знаеш. Какво? Кучето се чеше по кратната и мисли. Да видим сега. Виц. Накраят от мислене. Кучето се мръщи. Това е по Знам, че ти не плуваш в момента. Какво? Чатиш? Кучето започва да тича в кръг из чата и да лая насам до там. Един друг интересен въпрос е къде живееш? Вкъщи. Това куче, ако беше логик, всичките задачи ще да е направо без чата. Генератор на заглавие. Кучето. Критик, главна страница. Кучето Афватански. Ето, тук е сайта. И ще остава, няма да остава линк, ще остава заглавието на сайта, ако не
сте го сложили. Опа, чакайте преди. Извинете, че размести камерата. Так, опа, чакайте. Да. Какво беше, бе? Чат с кучето. Да, сетих се. Чао. До други път. Кучето маха слава за довиждане на Иво и се усмихва. Чао. Чао. Чао, чао. Чао, Иво. Приятно ми беше да се чата с теб. Добре, това беше за видеото от този сайт. Надявам се да харесвайте това видео. Пишете в коментарите или ако дадете едно палче нагоре, ще направя още видеота. Надявам се да ви е харесало и казвам ви пак, ще оставя името на това, може да си го копирате ето така, когато ето така правите. Натискате Ctrl и C, после Ctrl и V, за да го сложите. Добре, приятно ми беше да пратя това видео. Много обичам да снимам видеа по принцип. И надявам се да ви е било интересно. Ако е така, лайквайте, абонирайте се и самолет за моя канал. Така, довиждане от мен!